Здравейте. Аз съм Сами и това е първият клип в този ченел. Тук са Харти, Пешо и Денката и диджей Ванката. Само Ванката не е. Каматиш. Аре, ръжко му. Няма да казвам това интро започна, макар е. Няма значение, това не го помня. Един ми... Пека! Един от... Мейна! Мейна. Един от май. Майна. Не стрелят наши. О, двама от мене. Един от... Куики. Аре, Още един тавърта. скуики. Още един скуики. Един спик и един майн. А от мите има ли не? Не. Даже мейна е чист. Куик. Ето тук при вратата има един. Това е скуки, бе. Гледай, какво ми затваря вратата. Опа. Газ? Не. Охо, 7 кръв. Браво, момчета, 5 за 0 избиз. И някой им пише на тел. Ала Добре, как пар. ръжбе, те съм житен, я. Аз съм Мико. Я някой да ме бусне. Да, ти икова, Ще Да, приятел. Денка, отиваме на Б. Абе, после Аз ще го минава. като искаш АВП, Абе, бе. давай, Денка, дай ще бусна. Брат, какво не купи нищо? Абе, аз с бомбата. Ай. Шите. What? Двама ме убиха. Един е на сайт. Братле, на сайт видял го, но малко късно май ми каза. Малък, май. Ама аз се усетих, че е на сайт. Не го знаех, че е на сайт. Не го видях. Един хевън. Браво. Още един хевън. Братле, това беше глава. Браво, бе. Един горе. В хевън е последния. Да, А, не, за тебе. умрях. Ай, питаш. Да го какво? Да. Бънув тем пик хами. Бну. Паш. Опа. English. English. Let's go B. Go away. Еми, това смог вече е фейл. Някой ме бусне. Някой вземе бомба. Излизам направо. Ара. То печалята се тича на нож късно. То си ме описа с... За Има вас, за един вас. скуики. Един стои. Бах му майка. За тази помощ! Един от мидъл... Абе, човек, ти си го игра само гена на трети рунд, бе, човек. И не знам откъде ме уби дори. Един от кола. На 25 HP. Заложи бомба. Зелен заложи бомба. Само ге! О, едно HP, брат. Денчо при колата. Едно HP-то. Аре, бе. Какво беше това, бе? О, брат. За да виня. Не. Един е на 35, другия на едно, бе, човек. Може ги кинеш. Суроваки ги през мида. Те се устих, според мен няма. Братле, аре! Аре, бе, Отиде рунда. какво не плантни? Исках да го видя дали ще се качи, ама той е умен. Не, бе, брат! Той с това тъпото Може аудио. дропче, ако има шанс. Брат, това уби трима с СЛГ. Кой ще даде дропчета, бе? Аз сега ще го видя. Аре, ти като беше еко втория рунд, трябва да имаш пари. Имаше парички, ама... На То, тук, чакай, ти беше само пе, ставя... Авопей. Това е руски, брат. Беше само Окей. пе, тут уби си съюз. Отлично, смало.
Не спаме се. О! Лол. Един кола. Мотокаре. Сега ще ги един. стесем. О, бате, от то ауто, брат. Пантап на го. Аре бе. Един... А, то се е намид. саднал, брат, и труди. Намида. Внимай. Хм. Мен, Абе, зад нас. Аре бе, пешко. Аре бе. Обезврежда. Гати Мишок. Как си мина? Поздрави си ме. Уби си ме. нямам пари за... 8-1. без. Кой иска, бе? Аз искам. Ден 4 иска. А, Заповядай. Аре към бед. Някой вземе бомбата само. Еми... 8-1. Давай, хардмайстер. Това на малко. Абе човек, кой излезна така селски пред мене бе човек? Кой ли лавя бе? Пешо. Беше Има един брат. хевен. Моля да го стрелям така и ти да излезеш по най-зухая начин пред мене. Браво, Ивче. Още един сити. Еба си лантапа винаби. С... Браво. Това ли беше той? Тая... Да. Мога да е отзаде. Аз гледам тук, брат. Да, бег, аз съм АВП, че друга няма къде да гледам. Ни, с АВП. Само да не ми дойде от вентове, че... Аз гледам овент, споко ще кажа. То ще сети. Ела да ми в сити. Дете... А, Не! Къде? Що се мене ме убива, да е. Той двамата е как се бягат. На пето е, бягай. Денка, как ще ме хвана? Аре бягай. Аллаху акбар. Тъмън си взе хемчица. И то... Най-зъквия начин 8-2. Пеше не трябваше да я ръщи така. Аз баба си лантава, добре. Да. Аре каматко отново. Не към мида, кой иска мид? А, некой ме бусне, че. Аре. Ма не е овърстей, в смисъл. Бик ми два пъти. Флашка на буст. Вземете бомба. О, Брат, казах флашка на буст. Аре. ама тя не стана. Какво не стана, точно така се прави, попва се отгоре на това и Падна флашка. пред мене. Флашка във въздуха. Абе, човек. Брат, виж къде е паднала. О, флашка. Май няма. При колата. И И отляво. горе. Не, отляво. Един притвор. План. Един мисъл. Един кола. То, то при колата все едно беше умрял там. Да, верно си. P90 ръш. Вау! Да. 4 човека от това шот кил и един от те крак. Аааа. Сега момчета! мисля, Бяте ли че- се? Как? Аз ще гледам мина, ако не помниш. Ти измислени смокове да ги направихме. Прав нещо. Ние този мап играли ли сме го петима? Абе бомбата, гледай как да се... тя се скида. Беше се бъгнала във въздуха, както разбира се. Всички ме спасихте. Няма проблем. В сайт беше убит. Горе! Хеван! Щях да го ножа, бе. Къде е? Абе човек, как не съм го целил, бе? От мид. Бате, Стип. В коннектор на мид. От нашата. Отиде вент. Не, това последен сити трябва да е. Охо.
Му вземе на топи 90-ката. Понеже е по-сексапилно. Пак ап. Ще ги изненада. Опа. Какво? И 30 минути. Цу, цу, цу. Бот Тоби. Бих казал преди GG. Бом, ето, един Уау. Брат, още един имам стат на това платар. Ще да пробим. What? What the... О, ние не взехме ли само 3 кила? Да, един уби един и един го кикна. И това ли ще бъде от клипа, дами и господа? Братле. Една игра да решим. Да покажем после още навете, бе. Да бе, после ще има. Да има материал. Това нямаше и 5 минути компетитив. Ма то не е свършило. Те няма се редна. Да видите лошата страна на... Каше. Пате, кой такъв смолка струпове? Това не е наш смокта. Нека фръшна! Аре бе, сериозно ли? О, Нека боже, се боже. страда, Йоане, за тебе! Брат, пашка съм от някой, от наш. Бот ме уби, брат. Защото ми Срещу срещу тебе. патроните. Един от ми да гледайте. Абе човек, как така под гранатата? Нямам думи. То само мейна ще ни избие тук. Вентром. Човек не очаквах да е сам АП, иначе те да го пикнат и друг начин. Аз съм чакал, че така ще ръща. Айде да умирай, бе. Удари Пазите бомбата. Удари го веднъж. Той ще те фюзне. На 52 HP. Дай. Бързо, мотивай. За бомба. Да фюзва. Кой от двамата, бе? Гледай какви са. Имаше Пате, един... много гано, как може така да мине? Не, няма нищо. Той Аз отклони съм изгър... по поричките, бе. Той откъде мина това? Покрай тебе! Покрай мене бе човек. И така през смолка покрай Мога да ми тебе. се не 10 става 5. О, повече. О, нищо де. Аре към бъч. Тя ще вида на мида, ако мога пък. Трудно ще влезем. На Б, ама влезем ли ще влезем. Какъв си смолк ще направим, бе? Нищо базата да бъде прикрита. Винаги трябва да имаме трети план. Не, бате, това как не беше? Абе човек, то как ще пикне така бе? Тък му се сменяха оръжието и то О, пикне. не. Аре, Леска. опитай го, бе. Един мид АВП. Чай да пазим отзаде. Да, пазете отзад това. И Вентром. Вентром има един. Има един на сайт. Някъде. Фигурация. О, Не. фигурация. Един сити. 50 HP. Абе човек, как с- не бе човек, то откъде има тия пари за това бе? Това е моето кръве. Двама хевън. Много А, звук. да бе! Първо, Рейдж. кратко е сега да го връщат ти се обаче. Да, ти не обръщай, гледаш. Кратко ти се бахте с главата, арси. Тая бомба се е при мене, бе. Грати на халната бомба. Абе! Дай тук. Мерси. Добре, аре камата. Ара, бе. Аре, бе. Ара. Аре, бе. Аурба. Ара, бе, не бе, ара. Денчо, ще си умиргаш. Абе, бати ще Торка. окара. Какъв хубав флаш. Торка. Един едната ще бе, ама е скитнат за много. Абе, братле, какъв е то тайминг, бе, човек? Не пиква 10 минути и точно като излезна пикна. Денчо, какво правиш, бе? Брат, не Бате, мога. ще го пия. Не можеш. Ма не можеш. О, боже мой. Вземете бомба. Пичам. Ще бега.
това не сте го видяли. Между другото, да имате идея кой е. Сега ми снима. Аз съм Харт. Да. Аз съм Трикс. Ами кажи, ако искаш, какво ще има в този канал? Ще има TES, Hearthstone, Лига от време на време, може? Малко е зълково името, ама е басно. Ще го оправим. Ако... да. Ще го оправим. Да. Може и някакви други игри, така, колкото между другото да са, ама... Главно ще има CS, пъше бягай. Главно ще има CS, Лига, рядко, не? И Hearthstone по-често така. Се постарам, може би, към... един клип на 2 дни, примерно. Даже Някой- може и по-често, защото сме... Да, ние сме... Може и по клип на ден, ще видим. И в този канал сме 3 човека. Сега да. Да смогнах митсъри на зеления. Толкова са ВП не мога да убива. Не, леле. Един кола. Да. Бъде да се май. Флашка на мид. Пепи, къй по-рано като... Брат, убих го с О, коптер. Ножете го той, ножете го! Нож! Отзад има. Той е само един. Аре, давай. Брат, откъде има патрони, бе? Дай ми ама. Човек, къде имаш толкова патрони, това е? Мислих, че са му свършили патроните, че викам продължавам на наш. Аз ще взема бомба. Пак ама. Тук няма бавно бързо, защото това е кашева. Масторъш и убиваш и... Така е. Какво си му играем, Мираш, примерно? Аз направих 2 миса тук, ама... Да покажа малко скилове и отборна игра. Кое ще кой мислиш има? И примерно Dust или Mirage, нещо на което сме пътни. Защото каше, брат, ще го играем веднъж на... Да, на няколко дни. Едвам се чужден, много слабо. Един кола. Един е там. И аз Внимай. не съм. На врата. Брат. Абе, защото това ми лаги цесна. Един мейн. Мина през вратата, обезврежда. Не. Само не обезврежда. А що всички говорят в играта? Няма просто. И аз. Вот. Аре към бе. Нинджа. Втория хоп мой да направим някакво. Аз ще го направя. За клипа. Не бе, те няма да се редне. Хората. 3 рунда не са лоши. Не са лесни. Не са лоши. Добре. Не знам какво говоря. Те мисля, че го скана да спрем. Кой да има нинджа, внимайте! Не бе, той не е изнал отново. Един от ти.
Май имаше Хевън, човек. Къде? Мисля, аз че съм Хевън, смокнал там. Хевън. Спок. Не, хел. А, да. Слезем до... Гледа. Ако не нещо. Те сега го ножи. Бягай, ножи. Не бе. Ножи. Вземете АВП има в сити. Не ми трябва. Не има ли милиони, бе, човек. Това е последния ръст, може да се им откриш. Някой, еве, те са два всек най-навече. Всички. И... 18-7. Съжалявам граната. Мерси, пешка. Вземи едно яичко. Епик. О, вентром, чу. Ако май чист. Май. Да, то е чист. При вента, слезе от вента. Нещо бегай към, няма смисъл. Извън приятел. И двамата са кола. И двамата на кола. Няма време. Идват и двамата. Има още един. Още един отдясно. Той бяга. Не е жълто да умре в дома. Давай, помоги. Добре, и... О, има още един тук. Давай. Аааа! И то дрова. Леле, спеши. Ай, все още ми. Продължаваме напред. Аз съм митно на пистол. След това отивам... Да, всъщност митно. Дали сме? Аз съм митно. Значи изчуя с мене на... 12 на 3. Код 2-2-14. Ивчо, бързо ела, бързо, Ивчо. Брат, идвам. Ела за буст. Клепни си, бе. Брат, клепни си на главата ми. Е така. То локер. Брат, няма никой. Стой, Те база бях. Може би към 2. Кой е оранжеви? Стой там. Стой така. Човек бях с те база, там. Двама бях с те база. Чувам някой от мид. Ато. О, боже, тръгички. О, боже. Денчета на един. Бомба. Ходи на. Идва. Ходи на. One tap, no spam. О, боже. Давай. Това как не беше глава? Няма. Нямаш ти. Просто ти че това бъде. Той е на един хит. Ти нямаш време, бе. Ще те внешавам. Сериозно? Твоето кое е? Форс. Всеки път дигал ланта по гледате на килограм. Аз залагам на 2 ланта по този раунд. Едно от ЦЗ. Пашка мид. Един. Меле. Абе, човек! Едно бе, човек! 40 HP. Двама 40 мид, HP. двама мид. Махна се от мейн. Брат, ние за уха види. Брат, не го ли видяха, бе? Два микса.
Брат, това не беше ли глава, бе? Тримата мица отиват на... Сигурно 5 патрона в главата му вкара. Един на лом. Не, няма. Давай, ходи, едно взеш. Един ще дойде отляво. Има едно P90 тук. Флашники. Няма време, той ще да... Много бави с времето сега, не знаеш. От тебе. Денка от град. Давай. Бегай, камато. Трябва до звук, къде Да, се беше да. кичил. Какво е? Тук няма. Взема една вапничка да я разкира малко. Ах, таки раз. Ден ще ги ръшне. Бота е миг. Двама. Още един е миг. Вот. Добре. 1.28 минути. Идва. Да, взех и план. Някой ще пали ми или аз това? Аз отивам. Бе. Аз Някой сме на... Добре. Набели са? На песа, да, бомбата е бе. Се пребахме от тук. Вентрума на 50 HP. Мисля, че е сам е май. Има един. Помня, нали? мина. Ще да някакъв миг. Мисля миг на това. Знаете ли, това ще мога миг ще ръчна. Аз мисля, че това ще реши. Защото няма. Ело те бусти. Почек стане. Нека да идвам на бед. Някой ще гледа ли буст? Камай е бомбата. Има един тех на база. Е бомбата, пак казвам. Добре бе човек, вземам ми тас. Какво? Сквики е да ги. Пак! НАТО има хора вече. Оф, девай, така. Къде? Беше Не през... видя, ще се покажа. Викай ми. Значи какво мисля? Такива. Този път... О, път ще правим нинджа. Верно. За първата е, поне там ще ви скера да минава. Хайц.
За двама ми... За двама... Трябваше да кажеш по-рано. Трябва да кажа по-рано. Не, смисъл. Трябва да кажеш. Още едно. Един мен. Дими калашика беше. Ти. Аре бе, какво ми стана? Беше, брат, ти стената стреляш. Сейф. Това... Лек. Абе, аз го оцелих, ама айде. Еми в крака го цели. Е, в Няма крака, нищо. бе. Давай, видях. 75 съм. Бай. Не си няма пари. Еми ти бъди еф. Защото беше мен е много много. Всички някакъв форс да направят. Мен има гранат. Един тръгна към аз. Йона идва към тебе. Един вратичка. Тука е, тука. Маве се. Иди. Кой изкара това? Вземам след тебе. Брат, тия в год носи толкова са вече наистина. Ела с теб по таранкинг система. Да бе, много... Кой ще играем? И за драгите зрители, нека ви представим нашия отбор. Жалко е отбор. Верно жалки отбор, само дет не сме дори целият отбор в момента. Не, бе, закъс се тежа. Трябва да не сме целият. Смолк мит, един мит някой. Майче има един на Б. Един може вента да... Не мисля. Не вент. Не е фиксил вент. Аз чуких. Един мит. Браво. Има АВП ето. Да, не, аз не мога. Някой емка? Дръж. Няма да не се жури. Пада. Пеше не гива. А може да ги бием на две кръг. Както да ви ровно на кра. Не, на три. Просто на геф мен. На 40. Какво? Да. 99! Едно HP има на Б. Човек, то ми щупи главата на мид. Вент, един вент. Стой. Няма да види, стой е това. Спри се, дядо. Вент е. О, тук са. На Б. Да. Някой ще мине. Его. Но. Бомбата нали е, Денко? Ато е. Бомба. What? Какво Това мисля? беше в него, брат. Брат, това беше в него. Да. Дай пистолет на едно HP.
Това вече не беше. Да, ръчно е. Не. Отидеш я, ако искаш да спориш, ако не всеки. Чуте бе. Добре. What? Не, може да не е бил на HP. Да, Това е може. бота, това е бота. Бота го е взел, не. Коза. Много скоро. Някой ще дропне ли на пеш? А, да, пешко. Да. Пешко. Туркия, армор. И няма връж. Да, често клик ще ги правя. Да. Пачка буст. Предай пак ми пада батерия. Кой ще тихо. НАТО. Един тех на база. Аз се отказвам от тази игра. Може да е 15 на 9, ама карайте един идва може би от мидъл. Или от тук. О, божечка, този беше много. Да, това е. То ме на ранг не ме пусна с сигура, боже ми. Колко? Защото баннаха двама ми приятели. Да, брат, и на мен така ми изписа. Двама ми изписаха. Банал, ама не знам коя история. Фикс не знам, Доста ама. загаци. Еми това ще е всичко за този епизод. Това голд нова 4. Да, Лег да до другия път и помнете всички.